Казвам се Ива Николова и съм изпълнителен директор на Sonotech Commercial, част от групата на Sonotech. Аз имам екип, моя екип е от 185 човека. Аз съм много горда с моя екип, защото смея да твърдя, че ние постигаме много добри резултати и много добри цели на един от най-търните европейски пазари – Франция, на който Sonotech Commercial управлява. Дефиницията на успеха за мен е това да постигнеш мечтите си, които жадуваш силно, както и аз го направих. За мен беше една сбъдната мечта да стана част от голямото семейство на Sonotech. Мотивираме всеки ден да ставам, да идвам в офиса, да се срещам с колегите си, да черпам много нови неща от моите партньори, защото за мен те са едни от най-успешните в този бранш. Всеки ден е едно училище за мен. Всеки ден аз се уча как да ставам по-добра, как да бъда по-добра в мъжкия свят и в мъжкия бизнес. Ежедневно казва, че майка им е супер майка. Мечтата им е мама да им построи замък от панели, в които те да живеят и да се чувстват много щастливи. Моята сентенция в живота е: аз мога. Няма невъзможни неща пред мен. Винаги човек, когато казва, че нещо е невъзможно, и когато дори и мой служител казва, че нещо невъзможно да се направи, винаги заставам до него и го питам къде се пречупи. Израза "аз не мога" пред мен не стои. За мен най-големите ментори в живота ми това са успелите хора. По някакъв начин да приличам, да се допра до тях и да вляза в техните мисли и начина на управление. Последният съвет, който дадох на дъщеря си е: смело напред, мама е до теб.